Един мъдър човек, който беше много мъдър и разбираше хората около него, че са много глупави. И един ден един ден Бог му каза, човече, след няколко години водата в този кладенец ще стане безумна. И не дей ти да пиеш от тази вода, защото ти ще стане безумна. Затова запази се с чиста вода и когато ще дойдат дните на безумната вода, ти да имаш чиста вода. И на известно време хората почнаха да пият от тази вода. Всички ставаха луди. Ставаха много неграмотни, ставаха много нещастни хората. Се пиеше святата вода, чистата вода, който има чистата вода. И никой нищо не му прави. Но в течение на времето, след като всички безумни, той беше умен, те го счетоха, че той е луд, а те са умни. Защото поуката е, че ако един човек е умен, между 100 неразумни, и по този начин, той също е пил от тази вода, за да стане като Ах, de ken кате оедро. Подобни. Разговаряте за моя брат Еми. Какво? Чули са MP3? Аз човек. не да речем, Ако чукел да качи. Значи, мен съм от дилер. като в момента не съгласил, ами капитаната го всичко. Има раз, той е умно. Ние не го приемаме неговост. Тата ти какво учила се ни? Значи, така че колко калалом бензините от Кока-Кола за чия? Старо куканки. Пента кач нещо.